Понеже ми изглеждаш доста умно момиче, ще кажа, че... Днес ще раздаваме газиро в студентски град. Извинявай. Ела. Как се казваш? Никола. Един бърз въпрос. Как би реагирал, ако разбереш, че съквартирантът ти е Homo sapiens? Няма проблем. Всеки човек е Homo sapiens. Пиеш ли газирано? Да. По колко литра на ден? Колко най-много си изпивал? 2 литра на ден. 2 литра най-много съм изпивал. Добре. Следваш ли газиро в TikTok? Не. Добре, щом не ги следваш, един бърз въпрос. Ако го познаеш, ти давам сиропа. Давам 4 факта за мен. Трябва да познаеш кой е лъжа. Първо, мога шпагат. Второ, влача изпит. И трето, пия кафе. Кое е грешното? Че влачиш изпит? Да. Браво, бе, Кристи, си много умна. Пада клапата. Понеже ми изглеждаш доста умно момиче, ще кажа, че не влачиш изпит. Точно така. Получаваш нашия сироп, който е за 12 литра напитки и какво можеш да правиш с него? Джин с тоник на приятелката си. Имаш приятелка, нали? Имам, да. Така. Не забравяй да ни последваш, защото другия път можеш да спечелиш безплатно сиропче.